Надявам се да не стигаме. Тук ще си измия камъка, супер, само не се ударайте. Абе, къде си носиш камък? Погледни някъде. Абе, виж какъв е готин. Абе, моля ти се. Там. Ти искаш ти хвърля тук отгоре един? Не. Оранжев задник и розов. И бяло-черен. И сив. И сив. Ще сляза долу и ще ти помагам я. Ей, че по-умело. Сега тук ако тия разкрачвай, ти яки снимаш, ще станат. Аз сега ще изтрия. Сега, това е идеята. Това по-лътетка съм. Виж как се може хванете тук. Е, там също виж. Като скачаш нагоре, там също има. Така, стъпваш. Да. Стъпи си. О. Така. Така. Сега. По принцип, аз как се стъпила там? Може да стъпиш вече. Чакай. Да. Кой, аз се държа като. Опа. Готово, немай сега. Камъните как са? Знаеш, не, да. Качи са, опа, внимай там. Давай, още малко. Окей. Изчакай сега там. Някъде. Добре, окей, нагоре, давай. Само, че там, тук, ако не събориш нещо, ще падне точно върху мене. Така че чакай аз да се, чакай аз се качвам. Да, само. Но там се върши трапезите. Да. Само. Абе, къде качва снимките? Кой бе? Медиа, фото, 30.